fiind brășul acestui prins am văzut să se aibă tot prunul la Sfântul Domn, prezat pe așa mult în Bostorul Sfântului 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 Първо искам да кажа, че матчът започна по най-добрия начин за нас. Създадохме две положения, вкарахме гол. Точно когато трябва да имаме най-голямо самочувствие и спокойствие, защото имаме на резултата, играта не върви. Точно тогава дадохме цяло инициативата на Крумоград. На края на полувремето се успяха да са чисто голо положение. Две ситуации, които можеха да достигнат до изравнителен гол. Опитахме се на полувремето да поговорим точно на тази тема, че трябва да бъдем по-уверени с топката, изключително дисциплинирани, трябва да бъдем в защита. Изгледахме второто полувреме, все едно сме се предали. Все едно очаквахме всеки момент да ни вкарат гол. Разочаровани сме всички. Точно това, което показваме как игра, че ни подходиха на нашия гол. Господин Балека, господин Генчев и Динам, поведен негативен резултат в минута половина, видимо е, че Вашите желания на време, в този ред не мислите, не обмислите ли да подадете оставка, за да запазите вашето име? Аз съм тук благодарение на фермерите, където има български пенали, най-вече благодарение на техния знак, аз съм в Пловдив, В момента аз чувствам тяхната подкрепа, в момента, който я загубя, аз ще се тръгна, мисля го това още в предния матч, доста от фермерите ми се обадиха, говорите с мен. Нормално съм такава негативна серия. Не има просто дали аз ще се запазя името или не има просто е да се излезе от тази ситуация, защото всички сме губещи и най-вече отборът в клуб като Ботев не заслужава това. Господин Генчев, говорим за психология, може би, защото едва ли отборите, които ви повериха всички като кадрови потенциал са по-добри от вас, как си го обяснявате? По принцип един добър футболист трябва да има и здрава психика. Това е много често това отличава добрите и класни футболисти от по-посредствените. Футболистът трябва да бъде устойчив психически и в трудни моменти да взема бързи и правилни решения. Точно когато ни изравниха от Крумоград, тогава не само в това матч, всеки един матч, който получим гол, следва 15-20 минути на пълен хаос в отбора. Тотално се губи тактическата дисциплина, идеята ни за играта, изглеждаме като отбор, който за първи път се събира заедно. Това е винаги с гол. Точно в тези моменти са изключително важни и затова аз настоях и време колко да бъде привлечен в отбора, защото той е опитен футболист, който може в тези моменти да помогне, какво се речеше не стои. След като получих гол, той беше единствения, който имаше отговорност и нямаше правилно решение. Отново ли това е мачът, какво се казва? Те отново питаха какво се случва нормално на хората са страшно притеснени. Интересуват се дали има някакви странични фактори, които влияят негативно на отбора. Аз съм честен, казах, че искам да си извинявам ръцете да кажа, че някакви други виноват. Ние тъй като морски щат сме хората, които носят най-голяма отговорност. Още като дойдохме, знаехме с какви футболисти разполагаме. Надявахме се, че могат да привлечем и които да подсилят отбора. Но в момента за мен чисто психологическия проблем е изключително голям отговорност. Как се излиза от тази ситуация? Всеки път едно и също нещо. Повтаряме, че една победа корени се промени да бъде на събитието след това и играта на футболиста. Аз съм тук, като не се знам колко е неприятно, когато попаднем с такава серия, въпреки че не съм хвала като футболистия с матча без победа. Знам колко е неприятно, усещам настроението на футболистите. Тренировките се представят прекрасно, тренират и когато дойде официален матч, едно са за други хора. Корено различно отношение, корено различно отношение и боравяне с топката, решения грешни. Тези неща трябва да се променят много бързо, ако искаме да вземем тази ситуация. Днес имаше една странна позиция от Тимо Дилуев, който ще знае да има какъв работим от това работа в Плоди. Успяхте ли да я видите? Защото мислиха, че е насочена към вас и кое не е смисъл? Няма какво да го коментирам. Аз. Той неговата работа се е свършил както трябва, резултатите се виждат. Тя че към да го коментирам повече. По-голяма част от резултатите, айде се ръка съм аз тренер, аз нося отговорност, но позвам на проблем се наложи на неговата работа. Сутин вече разбрежи си да говорите за Дубуев, все пак тогава така че тази на преща да говорите, ако се ли ми някакво не. Не. Не, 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 Ами преди малко съобщихте, че оставате, защото фенерите ви искате, чувствате ли подкрепата на ръководството, спокоен сте за ръководството? Ръководството не мога да кажа, че чувствам някаква сериозна подкрепа. Артур Пластик, както е тук, с него работим изключително сериозно. Той е на моето мнение по 99% от нещата за селекция, за отбора, за начина по който трябва да се развиваме. Много добър синхрон с него, с други ръководни
фактори, да съм говорил, не знам докъде е подкрепата. Вчера, колкото разбрахме срещата между собственика и феновете, не е имало подкрепа към мен, така че кой го коментираме повече. Очаквате ли да изпълнение и преговаряте ли с Георги Иванов? Не, с Георги Иванов преговаряме. Аз от 2 месеца ги очаквам новите попълнения. Надявам се да дойдат. Благодаря.